Аз съм Силвето. Сега ще дойде дади. Ето ще искам да направя една пауза. Ето ма хора, Силвето пак се крие тук. Иска да ви види. Затова забравих какво да кажа. Да, ето са. Не, същото. Ще направя една кратка пауза, за да знам какво да направя. Знам за хора, разбрах, трябваше да казваме за тази четка. Така може за деветокласници и първокласници и до второкласници. Само напишете едно коментарче и ви я давам. Защото вече не ми трябва да имам друга четка. И само напишете едно коментарче и вземете. Абонирайте се за мене, дайте палец нагоре или може само две иначе ще ви се разсърдя. Ще ви се разсърдя, хора. Никой не ми казва да или не. Само Джоко ми казва. Може ли, хора? Заради мен. Благодаря. Не знам дали го казвате. Не ви чувам, ама благодаря ви. Така, давам ви за 10 секунди. Само кажете адреса или блокът или къщата и веднага ви я дам. Не, 10 минути ви я дам. Не, 45 минути, защото съм аз с беше аз нямам кола, затова не така добра. Скоро започвам игрите. Не, ще го почни. На Силвето иска малко да се покаже, чакай. Ето ме. И Дани са скрити тук. И ето тази четка може да я вземете. И така. Чакайте, иска Дани да ми каже нещо. Дани? Силве, аз една пауза. Добре, Дани го е страх от нещо. Въпросът е, че нищо не ме е страх. Само искам да ви кажа, че тази четка вече не ми трябва. И скоро ще направя с този телефон. Не, камерата е. Аз пък телефон. С камерата ще свалям мацки, защото аз обичам да споделям нещата с вас. Това е всичко, хора. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, дайте палец нагоре и чао, бай-бай!